Благодаря, госпожо председател. Госпожо Митова, настоявам да бъдете твърда в изискванията към министъра на енергетиката, който е тук, и да ви отговори на въпросите. Почти всички бяха насочени към него. Ако ще приемаме нещо, трябва да имаме ясни отговори, иначе що не си го изгласувате сами, просто е така. Така че настоявам да искате отговор от министъра на енергетиката по тия параграфи. Другото, което ако правилно разбирам, тъй като няма европейско изискване, с това и сами се натягаме, ако този закон мини с всичките без нито една поправка по начина, по който е предложен, това ще доведе до риск за изключително високи цени на битовите потребители. И тогава бих искал да помолите експертът госпожа Белобрадова да обясни на такива като мене, като не стане висок тока, как да скатаеме от енергията 8000 лева, защото това много ще натовари домакинство и хубаво чист експерт да ни обясни как можем да метнем енергото и да се намалим сметките с 8000 лева. Но по-ме е важно министър отговоря, госпожа Белобрадова, деца вика, ще търсиме да обяснява на личност, да казваме на хората какво да правим. Разбира се, господин Йорданов, ще отправя исканията си към министъра на енергетиката, малко по-конкретно. Уважаеми господин министър, бих искала да ви попитам къде в директива 944 е заложена дата за либерализацията на пазара като първи въпрос. Като втори въпрос искам да ви попитам какво ще се случи с тецовете при отпадането на точка 8 в параграф 2. Като трети въпрос бих искала да ви попитам по отношение на вашето отказване имате задължението да издавате разрешение за изграждането на хидроенергийни обекти или точка 16 от член 4 алинея 2. Като тук идва и друг момент, че едни такива съоръжения задължително трябва да минат и на одобрение през Министерство на околната среда и водите чрез изготвяне на екологична оценка и същите трябва да бъдат инициирани от министъра на енергетиката. Т.е. тази промяна ще рефлектира негативно върху крайния потребител в дългосрочен аспект. След това, последно, бих искала да ми обясните за договорите за финансови гаранции, на кого са необходими, защо са необходими, какво представляват. Благодаря, това са моите въпроси до параграф 5.